кои са според тебе трите най-важни етични стандарта, които трябва да притежава един брокер? Да ги Добре. обобщиме, да не казваме, нали, всичките. 3. Ще се върна на нейния въпрос. Да, първо да го отговори там. Когато имаме такава ситуация, в която, нали, самия продавач, самия купувач, когато е излъган, най-често няма никаква симбиоза между него и брокера. Той му се обажда, архива е ясен, звъни, здрасти, имам много яка оферта, тук е си какво. Той клъва на въдицата, идва, отива, остава депозита, чудесна офертата, нали, 500 евро под средната за района, всичко мед и масло, нали, така и си какво трето пето. И този човек влиза супер невежа в една сделка. И съответно това невежество, нали, в крайна сметка... Плащи цената, както сам каза. Точно така, ти си плащаш за цената за това нещо. И всичките такива лъжи от брокерите измами, аз ги слагам в кошницата на съответния клиент. Защото ти не можеш да отидеш и да се довериш на човек и да му откажеш имам 200 000 евро, без значение кредит ли са, лични средства ли са, какво са, и да му кажеш имам тия 200 000 евро, искам да купа нещо с тях. И да не си направиш една среща адекватна с него, 1 час поне. Да проучиш фирмата, да го проучиш него, да видиш дали е професионалист, но дали е човек преди всичко. Защото той, ако не е човек, ако няма тази човещинка вътре в себе си, ако не бъде воден, както ти каза, от някаква кауза, защото ние в момента сме събрани и имаме някаква кауза. За да правите топ подкаст, ви имате някаква кауза. Нали? И тя е по-висша от това да продавате имоти и да си намерите клиенти през подкаст. Със сигурност. Нали? Аз за това също си имам видеа. Не е защото ще ми влязат супер много клиенти, ще направя много сделки. Защото имам кауза. Искам да помагам на хората. Искам да им дам стойност, искам да им дам много повече от един посредствен брокер. И ти, когато не направиш едно такова проучване и не си наясно с кой човек среща работиш, е много голяма вероятността да сбъркаш. И това си е лично твой проблем. Нали? Да.